някой от скрип и ще те направя ротив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от Xbox 7, аз съм Верно 961 и това е епизод някой си, ма мисля, че епизод 2 на Minecraft сезон 2 или епизод 3, или няма никакви идея. Да, виждате, че гласът ми е някакъв по-странен, това е защото имам нов микрофон и микрофона ми е много по-добър от предишния. Също този микрофон се доближава възможно най-много до реалния ми глас. Да, и е доста по-чист според мен и да, ме ме кеф повече. Така, какво направих в миналия епизод? Ето, имаме сафир, копър, руби и емералд. Единственото нещо, което не сме събрали, това е... какво беше? Агридиан. Само че проблема беше, че по едно време не бях инсталирал мода и бяха чезнали всички айтеми. Така че... Взел ли съм си ги с мене? Не съм. Много тъп. Тук са ми колекционирани айтеми. Тук ще остане в и букушки работи. Лапис лазули. Вече съм сложил в това, защото верно не бях забрал да сложа лапис лазури. Seeds, окей. До workbench-а, хайде в workbench-а. Дори е меко. Хляб. Bang. Bang. Има още нещо друго, което мога да използваме в момента? Да, може да... Голд има ли тук? Има голд, добре. Толкова дали ще ми стигне въпроса. 4 по 8 ще стигне, да. Ма то па е не един проблем, едното е charcoal, другото е кол. Колко си спече толкова. Добре. Нека взема още на кирк, защото това не ми прави. Но не ми дава много голямо доверие. Окей. Един меч ще си вземе диамантен. И ще си вземе долу след малко. Само взема дърво. Знаете, че под земята е много важно да имате дърво. И доколкото знам, някой ми каза, че има дънжен там. Сега ще видим дали има дънжен. Аз имам 59 торчи още. Ето, 64 торчи. Екстра. Да, обещах Алстар, ще снимам, наистина ще снимам спокойно. Не се притеснете, просто търся някойто да снима Алстар. С мен се няма някой, който да може да снима и затова се бая толкова много. Но иначе са доволни. Окей. Okay. Или както казват моите приятели от Австралия, ай кай. Добре. Guys and gentlemen, party here on Minecraft mod review. Това е верно, беше копирайт. Няма значение. Лапис. Не че ми трябва много да е. Трябва гридиан да намеря задължително. Виши, къде падна бе? Тук вече съм бил, що има пясък. Добре. Red Star in имаме. Аре. Окей, а между другото сега да обясня за мисията пара... Опа... За мисията пара невъзможна. Значи първото, което ние няма да снимаме в Hardcraft сервер, аз просто направих там трейлера. Второто, което ще снимаме само... В смисъл ще снимаме в частен сервер. И третото, което някой ми каза, че тук трябва да има дънжен. Някой каза, че е видял тук дънжен. Това не е дънжен, това тук си е... Знаете какво става, когато ето вижте. Когато лава и такова се свържат. Ма не тук, доколкото знам, вие казвате, че тук някъде би трябвало да има. Ще разгледаме, гледайте колко е дълъг.
колко е дълга тази равина, или как ще пасите вика равин, то е равин, мъжки род, няма значение. Аре, няма ли път натам, няма. Не знам какво сте видели, обаче нещо е било грешно май. Може и аз да греша, може да не търся правилно, защото доколко знам, тук имаше кечмания. Нали тук се биха скелета и това. Май. О, вижте като скачам как мога да се дърпа. Фуефа, злато и екстра. Трябва диамант да намерим и ще приключваме с задачата. И също така и агридиан де. Окей. Много от вас се питат кога ще апдейтам мода за 1-1 на Бейкрис. Спокойно ще го апдейтна. Ще добавя, може би, някой мод ще ги замеса с други. Но, за съжаление, нямам друг избор. Просто едни от модовете не ги апдейтвал това, дето ги е създал и така. Няма как. Съжаление. Много гадно. Така че някой модове би трябвало да се замести. Tropic Craft сигурно си го има вече за 1-1, не се съмнявам. Ма то, щом 1-1 излезе, то 1-2 ще излезе с няколко седмици. Какъв смисъл въобще да апдейтам за 1-1, като ще излезе 1-2 пос. Няма никакъв смисъл. И разликата между 1-1 и 1-2 не е много голяма. А и все пак с мода не мога играете мултиплеер. В смисъл то моето обаче много работа е. Така че, какво ви пречи си имате два джара и да си ги смеете кога си искате. Аз така правя примерно. Много злато в този уръл, бах ти. Изродска работа, изродска. Добре. Окей. Okay. Ева, въобще нищо друго се най ранема тук аз. Бах ти, това е голема работа тук. Трябва да стана, за да гледам. Добре. Аз съм загубил, не съм. Ма не, някой вас каза, че има дънжен тук и не мисля, че сте го видяли просто така. Мисля, че си помисли, че е такова. Мисля, че наистина сте видяли дънжен. Но къде сте го видяли, въпрос. Гледам тук са от високо, въобще никъде не мога да се види дънжен. Ще разгледам. Толкова важно. О, пак ли ми дава зор, е? О, познайте къде отивам. Тук съм и се... Няма значение. Като животно. Някакво... Много мазно беше. За какво говори? Копирайт. Окей. Okay. Сто нови микрофон изглежда някакво много готино, като не си чувам гласа и снимам клип едновременно. Предито с стария микрофон трябваше да си пусна така, че да мога да си чувам гласа. А сега с това новия е много готино. Той е някакъв по... скъп. Надявам се, що ми по-скъп да върши повече работа. Не само цената му да... Завете. Добре, сега като ги имаме тия руди в мола... бао. Диамант! Това там диамант ли? Не го виждам толкова далеч. Контрол... Дали ще работи контрол? От Optifine, дали съм слушал? Слушал съм. Да, диамант е! Ето го. Виждаме го. Сега. Добре. Няма ни помогне да спрем лавата, защото трябва да чакаме часове, за да се оттегли. Така че... Много внимателно. Правиме мост над лавата, задържайки шифта, разбира се. Опа. Мала грешка. Окей, сега продължаваме. Сега... Ето го диаманта, дами и господа. Най-накрая. Добре. О, то не е само един, не трябва да тук, иначе ще потърса... Айва, има още, да. На всеки случай да обърна тук, дали има още. Едва ли, но все пак. Кое е това тук? Нищо. Не, няма. Добре.
Аре. Добре, вече имаме и диамант, само... Значи сега само ингредиент трябва да намери. Това е много рядка руда, доколкото знам. О, не пак! Не карай пак да снимам тоя клип. Тоя клип... Дето го снимах се на страх от страх. И сега пак тия звуци. Просто въобще... Не мога да коментирам про то. Това е много гадно. И вие го чухте този звук, сигурен съм, че сте го чуе. Много гаден. Това значи, че сигурно има монстър спаунер, не съм сигурен какво точно този звук. Оу, шит. Това е жена. Оу! Изоставени мини. Късмет? Не мисля. Защото се малко ще ми нападнат всякакви крипъри. И изроди. Най-вече. Е, това беше най-малката изоставена мина, която някой съм виждал, бе, бат. Те баш сме... Това е абсолютна подигравка с изоставените мини. Погледнете, това не мога да коментирам просто. Ай, бате, вие зле ли сте, бе? Е, това беше най-тъпата изоставена мина, която някой съм виждал. 3x3 куш. А това лапис лазури се спамват през 3 метра, бе. Най... Омага. Най-глупавата руда, брато. Абсолютно нищо не ти върши работа. И... Да, в мините клипове съм обещал да намаля псовините, както виждате, съм ги намалил, възможно е много. Абе, много руди има тук, бе. Има всеки руди, ма не има отида до... в мода, деца. Сигурен съм, че има мода. Имам ли тук мен айтем, за да проверя? Да чекна. Имам го мода, е ги всички тук неща са си под контрол. Що го няма обаче в това. Добре, трябва много внимавам сега като слезе тук, защото има лава и това ще ме закара директно към лавата, ако не спра! Добре, успях. Това е редстоун. Исках просто да се уверя. И това е редстоун. Окей, все едно някой чупи граса, като хода върху него. Много странен звук. Като го, не мога да разбереш дали го чупиш или го или ходиш върху него. Опа. Стой така. Stay sharp, както казват американците. Бате... Това сигурно ще го раздърна на епизоди. Я чайте да паузирам, че сигурно звука изостава с 10 000 милиарда секунди. Продължавам. Вече звука не би трябвало да изостава с 1 милиард секунди. А едно му ми е бъгнат. Оу, шит! А си мисля, че съм изтъковал целата... Как съм изтъковал, бе? Невъзможно да изтъковаш нещо в Майнкрафт. Имам преди, че съм открил цялата равина. Добре. Добре. Ама ще просто се изтърса долу. Като някакъв бонак. Кефя съм сега, кат бонак. Тук. Окей. Okay. Айде, шит, бе, бат. Това е най-бъркващото нещо. Дай ми сте пара, невъзможно ще бъде много добре. Ще снимем в частен сервер и... Какво да го кажа? Ще бъде уникал. Мисъл... Ще бъде най-брутално нещо, което някога сте... Слушай... Чакай, това диамант ли е? Да, диамант. Вижте ли, че Optifine мода има много плюсове. Цъкаш контрол и изумваш, бат. Ева. Диамантът, тото какво е? Редстоун, добре. И лавата верно ли по-бърза? Бах. Ви трябва да ме събудите от осън. Охо. Това тук ако не... Не. От много време се генерират такива в Майнкрафт и ще пребият джеп и нож за това. Значи това беше най-готиното нещо. Е такива лави и отгоре тавана е много нисък. И ти минаваш. Сега вече почти не се генерират такива, не знам защо. Обаче преди това беше любимото ми. Това е любимото смисъл, като стана веднага влизам в такова. Много сутрин това ми е любимото, влизам в... Ана... Ана!
Вода, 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 вода. Добре. Та напоследък много се кефа на Джейсон Стейтън. Джейсон Стейтън. Транспортър 1, 2 и 3 изгледах. Много брутални филми според мен. Що са 2010, 2011, 2012 да не правят такива филми? Само някакви бузи правят, абсолютни глупости правят. Направете нещо като хората, някакъв хубав екшен, ако ще правите екшен, не някакви простоти. Те сложат две сцени с бой, другото всичко пълна боза. Пълна скръп. Бате, нещо ме съмнява. То World е пълен с Руди. И не с такива ми трябва. Това е странното. Добре, чакай. Пак злато! А брате, ти базикаш с мене, бе. За какво ми е толкова злато? То не ми трябва още златото. За какво ми? Аз вече не го събирам. Гей, насекъде Руди, бе, вате, бе. То е абсолютно... Това е бива просто тия, ма чакай толкова. Това нещо, ама всичките тия Руди се, от нормалния си Майнкрафт се генерират. Обаче тия от мода не се генерират нито една руда, доста не съм видял тия. В този епизод имам пред. Ебе. Ама разбира се, че ще намеря злато, кол ще намеря. Всичко ще намеря, ама не. Това е баш ми трябва. Майка ти. Откъде искам? Stay sharp, motherfucker. Ма това, тук трябваше да има поне една руда от тия, бе, Батленс. Се излагайте. Не мога да няма нито една руда. От тия новите. Стига, бе, вата. Де, бе. Аз между другото съм оставил само по една руда от тунията съм колекционер, защото, абе, нали камера знах без мод веднъж. И ми се багна играта. И айтемите ми изчезнаха да ги имах. И трябваше на ново си дам тия Gimme Glow Glow, си гледах клиповете и видях да. Та после като го оправих, не беше много голям проблем, да? Не беше serious problem. Who cares? Окей. Окей. Накъде е пътя за прибиране? Не, на тука 10% съм сигурен. Между другото ходих на заболекар днеска, ава ти гадното е. Не ми се налагал да ходя скоро на заболекар, обаче... С някакви бор машинки ми влизах в сега. И после някаква помощ. Мега... Още ми е гадно. И сам 2 часа не трябва да имам нищо. Представи си как 2 часа не мога да имам нищо. Ти не ме познават явно. 2 часа да не имам нищо. Аз... Леле... Ало аз не съм луд да не имам 2 часа. Я се тегнат. Как не мога да имам 2 часа? О, като слушах ми торчовете. Как няма да имам 2 часа, бе? Това е невъзможно. Не е възможно. Много бързо намерих диаманти нещо. Някой ще каже, че съм с диамант хак. Окей. Айкай. Айде да продължим. Може да ще излезем някъде в някаква мина. Дето само ме на пешо му пука. Чакай бе. Светка. Така. Не ми се гледа левела, на който се намирам, защото е трагична работата.
Сигурно съм 17. Ей, близо бех. Бех на 13. Ева да си правим, ела така. Ала, аз знам ли, че скоро ще ми свърши паметта на компа, бе? Явно не. Това е гадно. Но не е толкова гадно, като ти заврат отверка в патката. Това абсолютно винаги работи, ако искаш да накараш някой да се почувства гадно, че е мъж. Стой. Чух нещо да се чупи, бе. What the f... Въобще не занимавам го събирам фазото. Би трябвало... Абе... Това не мога да се коментира тук, толкова голямо. И... Толкова... Oh shit. То звук не го чух само аз. Разбира се. После ми бе... Не мога да коментирам. Само ви казвам, че... Никой не трябва да си прави шиглички в Майнкрафт. И епизод ще го приключвам след малко смисъл. Да. И така продължаваме, не пропуснахте много. Просто събрах малко тъп кабелстон. Или кабелстон. Няма физичение. Да разходи се малко тука. Викам да... Окей, ще се майра малко. Иках да се разходвам и малко да раздвигам, защото видях, че тук не съм експорън със сетхед, вижте. И ще приключим епизод след това. Айде. What the? Добре, продължаваме. Тук част от мини равина. И как ще пасе така за мини равин. Окей, what the f... What the fuck? Там, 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 там. Там, там. Чакайте следващия ми клип, както и да той ще снимам на... Ще снимам. Ще свира Seek and Destroy на Metallica. Searching. Seek and Destroy. Сега само ще ви свира една малко част от песента, да я слушате. Едно место, това беше почти. И да, другия път ще ви свира и цялата си песен баш. Не бе цялата ми, голяма част не. О! Паднах при злато, добре. Най-мраза кога става така. Когато съм принуден да използвам моите умения за оцеляване в Майнкрафт по някакви глупави причини. Добре. Аре, искам да намеря изход или въобще нещо да намеря, въобще някакси, как да обясня. Не мога приключа визуал по някакъв тъп начин. Трябва. Оу, шиит.